Аз съм човек, който не вярва в любовта от пръв поглед. Алек, промени това. Просто няма такъв мъж. Начина, по който ме докосваше, начина, по който ме целуваше. Не съм влюбена, аз съм ужасно влюбена. Нямам притеснения, нямам страхове. Чувствам се силен, чувствам се сигурен, чувствам се лек. Обичам всеки миг с теб. Ергенът от февруари по BTV.